И вижте, намери хакера Дейвид. Сега ще го проследя. Той го изчака ето тук да дойде Дейвид. Ако умре, бе. И ще види такъв хакер. Той го изчака ето тук. Хакер не умира. Ого, флайваш ли е, пич? Браво е, пич, флайвай. Окей, пичове. И той е хакер. Браво е, пич. И ти ли си хакер? Да, хакер, да. Добре, той е Dark Demon. И той може да е хак. Ще го следя. Да завидим хакера. И може да не е хакер. Тъй, онзи Дейвид, както забелязахте, е хакера. И това бе казан да му чувате на клипа, но все пак видяхте хакът. Ще го изпратя във форума, като се регистрирам и чао!